спечели тази топка и подаде на Тим Хардуей, който с невероятна тройка извежда своя тим с 13 точки напред, 30 на 17. Тим Хардуей имаше културна дискусия по вестниците с Пени Хардуей. Според Тим, той е по-заслужил да бъде титуляр, при положение, че Пени Хардуей пропусна 31 мача от редовния сезон, тъй като беше контузен и се подложи на операция. Ето го Тим Хардуей. Имам чувството, че той сега аргументира своето отношение към Пени Хардуей с тези поредни тройки. Три поред щяха да са наистина много. Преди малко Дейвид Робинсън се би по великолепен начин. Дейвид Робинсън, който миналата година пропусна почти целия сезон заради контузия, показва, че сред най-добрите центрове на света, един от най-универсалните играчи, независимо от огромния си ръст. Той има страхотна стрелба от близко средно разстояние, а видяхте, че няма проблеми и с събиването. Нова смяна в отбора на Запада. Джейсън Кит с номер 32 е на игралното поле. Това е Мич Ричмънд. Той изстреля топката през по-високия от него Глен Райс и въпреки това беше точен. 35 секунди до края на първите 12 минути. Тим Хардуей с топката. Той намира Рик Смитс и холандския гигант не беше точен от 2 метра и половина. Бърза атака за Запада. Джейсън Кит връща към Мич Ричмънд и ветеранът с изстрел от тройката намалява разликата. Тя става 8 точки. Ето отново Тим Хардуей, срещу него е Джейсън Кит. Тим Хардуей възроди себе си и кариерата си в тима на Майами Хит под ръководството на Пат Райли. Бърза атака за Запада. Еди Джонс се опита да направи нещо рядко виждано по нашите терени, патентовано в NBA, не успя. След първите 12 минути в матча между Изтока и Запада, 33 на 20. Това са Нью Йорк Сити Денсърс, днес тима на Нью Йорк Никс. Момичетата, които вдигат често в залата тук на крака, любимките на публиката. Ето и някои от процентите до сега от първата четвърт. Впечатляващо е, че отбора на Изтока, който води с 33 на 25, има по-висок процент успеваемост на стрелбата от 3 точки, отколкото от 2. 66,7 са успели играчите на Изтока да вкарат от стрелбата за тройка. 48% са успели при двете точки. 40,7 е успеваемостта на отбора на Запада при стрелбата от двете точки. 0 от тройката, нито една тройка до сега не са вкарали и западняците. С изключение, естествено, на тези една тройка на Мич Ричмънд, която тук просто не е отбелязана в статистиката пред мен на компютъра. Според мен просто това не е верно, което виждате в момента на вашите екрани, защото Мич Ричмънд вкара тройка. Да приемем, че и американците грешат. Да. Когато резултата беше 33 на 20, той вкара тройка, резултата стана 33 на 23, след това вкара още две точки, но няма значение. За мен, като че ли е по-важно, че Майкъл Джордан отново е номер 1 сред стрелците с 9 точки, докато Кобе Брайант има 8. Въпреки това, Кобе Брайант се справя отлично на този етап, с огромната отговорност да представи себе си, а и своето поколение играчи като достоен заместник на тези, които проправиха пътя към това
Дори вчерашни хлапета на по 18 години да стартират в живота и в професионалния спорт с заплати от десетки милиони долари. Какъвто, между другото, е случая с Кевин Гарнет. Вин Бейкър на линията за наказателен удар. Сега Глен Райс. Джейсън Кит овладява топката, подема бързата акция на Запада и подава с земя на Дейвид Робинсън адмирала, но топката стигна до Вин Бейкър и той отново отбеляза. Вин Бейкър е център на Сиатъл. Рик Смит, Реджи Милър и двамата са от Индиана. В момента единствено те са от един и същ отбор на терена. Виждате Рик Смит да добавя. Не заби както би направил това, да кажем, Дейвид Робинсън, но показва, че се е научил на нещо след толкова години в Националната баскетболна асоциация. Високи и не особено повратлив холандец. Все пак той си остава един от най-добрите европейци, играли някога в лигата. Заедно с Детлев Шремф те са най-постоянните, как да кажа, най-успелите, може би, играчи, които в продължение на дълги години просто водят отборите си напред, играят в основните им състави. Извинете. Това се дължи най-вече на това, че и двамата са преминали през гимназия и университет в Съединените щати, което е изключително важно за изграждането на един баскетболист. Просто стандартите тук и в Европа са различни и знаете как много от най-силните европейци трудно се адаптират, трудно влизат в ритъм, за да достигнат до играта си, до нивото си от мачовете си в Европа. Всъщност шансът на Рик Смит е, че Патрик Юинг, любимецът на местната публика, центърът на Ню Йорк Никс, на 20 декември падна много лошо, получи счупване и операцията, която направи на ръката, ще му попречи да играе до края на сезона. Това е главната, макар и не единствена причина Рик Смит да е на терена сега. Джейсън Уилямс овладява, подава към Тим Хардуей. Акция за изтока. Топката беше открадната от Тим Хардуей, той обаче с плонш я спечели. Рик Смит, неточене. Мич Ричмънд подема бързата атака на Запада. Западните звезди играят в типичния стил за тяхното разположение. Бързи атаки и по-малко наблягане на защитата. Отново Мич Ричмънд не успява да завърши в завършващата фаза. Тим Хардуей от тройката. Джейсън Кит. Вижда покрития Мич Ричмънд, който бележи 2 точки. И така предината на източните звезди става само 7 точки, 38 на 31, точно 9 минути до края на първото полувреме. Да видим дали ще се окаже от значение представянето на резервите в двата тима. Когато играеха титулярите, разликата беше около 10 точки в полза на изтока. Сега тя е точно 9. Вин Бейкър я намалява. Вин Бейкър смени в Сиатъл Шон Кемп и без да блести като него със зрелищност е изключително ефективен. Той овладява тази топка. Джейсън Кит се измъкна от опеката на своя пазач, за да направи нещо великолепно с Еди Джонс. Всъщност аз не съм сигурен дали тази топка нямаше да влезе, дори Еди Джонс да не беше играл с нея. Много добре тръгна да я поднася, т.е. да подава Джейсън Кит, но просто беше с много хубава право. Ето сега ще се види на повторението по време на прекъсването, което взе Лари Бърд. Топката отиваше към коша, но Еди Джонс има голям принос за това, че тя влезе. Ето и реакцията на неговите съотборници от тима на западните звезди.
Факт е, че хората се забавляват добре. Надявам се, че правите това и вие, уважаеми зрители. За втори път в своята история Българската национална телевизия предава пряко мача на звездите от Националната баскетболна асоциация. За втори път след 1992 година, когато матчът беше в Солт Лейк Сити. И тогава за най-добри играчи заедно бяха избрани Карл Малоун и Джон Стоктън. Както стана дума в началото, тук в залата е и президент на Република България Петър Стоянов, но преди това вижте статистиките: 8 точки на Коби Брайант до този момент, 9 за Майкъл Джордан. Много по-добър процент за Майкъл Джордан. Господин Стоянов е тук със съпругата си Антонина и с двама от своите бодигардове. Той ще бъде при нас на полувремето, ще можете да го чуете. Днес президента се срещна тук с българската общност в Ню Йорк, в българската църква Кирил и Методий, но повечето от вас, които са гледали новините, знаят това от кореспонденцията на Димитър Цонев. Сега Реджи Милър, най-мразеният човек в Madison Square Garden, записва първите си 2 точки. Той носи преднина от 7 точки за изтока. Източните звезди отстъпваха с 5, когато треньорът им Лари Бърд поиска почивка преди малко. Антуан Уолкър от Бостън не е загрял и топката за малко да се изплъзна от ръцете му и той да направи грешка. Еди Джонс, срещу него Глен Райс, подава към адмирала Дейвид Робинсън. Вин Бейкър е взел добра позиция и забива Вин Бейкър. 8 точки за Вин Бейкър до този момент. Преди малко видяхте, че Майкъл Джордан дава интервю за NBC. Това, което успях да чуя тук по канала, на който чувам коментаторите на NBC, беше, че Майкъл Джордан казва: аз може наистина да се чувствам зле, да не съм в кой знае каква форма, но трябва да защитавам себе си, да защитавам името си. Интервюиращ му каза: да, трябва краля да живее. И наистина краля трябва да доказва непрекъснато своите възможности. Всъщност за NBC днес коментират от най-големите баскетболисти от близкото минало Бил Уолтън, постоянен коментатор на тази телевизионна компания, и до него Айзея Томас, който отскоро пое длъжността на спортен коментатор, след като известно време беше в Канада в отбора на Торонто Раптърс. Мич Ричмънд изстрелва тази топка. Джейсън Кит сега го намира отново него под самия кош, но той като че ли се стресна от сянката на Рик Смитс. Бърза акция за изтока. Рик Смитс дали ще овладее тази топка? Да, подава към Глен Райс и той е точен в нещо, в което е патентован специалист. Изстрел от тройката. Глен Райс, бивш шампион в конкурса за стрелба от разстояние и миналата година, както каза Камен преди малко, MVP, най-ценен играч в предишния матч на звездите. И най-резултатен баскетболист до момента в днешния двубой с 11 точки. Прекъсване този път за тима на Западната конференция. И така, 5 минути 56 секунди преди края на първото полувреме, отбора на изтока води с 51 на 39 в 48-я матч на звездите от Националната баскетболна асоциация. Ето и водещите реализатори до този момент: Мич Ричмънд и Коби Брайант и Вин Бейкър с по 8 точки за отбора на Запада. Глен Райс с 11, Майкъл Джордан с 9 за отбора на изтока. Стив Смит с номер 8 и Антуан Уолкър също с номер 8 в отбора на източната конференция. За втора година поред звездите играят с клубните си екипи, като отбора на изтока играе с техния светъл вариант, т.е. белите екипи, а отбора на Запада с тъмните. Ник Ван Ексел влезе в игра за отбора на Запада, така че много удоволствие още ни очаква в оставащите минути. Дейвид Робинсън, пети реализатор в лигата с над 23 точки средно на матч, намалява разликата на 10 точки след наказателните удари, които изпълни. Невероятен успех
за отбора на изток от зоната за 3 точки и 71% успеваемост. За този момент Мич Ричмънд сега, след като неговия отбор взе борбата под коша чрез Тим Дънкън. Двама играчи на Сан Антонио Спърс в момента в петицата на Запада. Тим Дънкън и Дейвид Робинсън. Дейвид Робинсън се измъкна от опеката на Рик Смитс и много бързо заби. Великолепна техника имат адмирала. Той е избиран веднъж за Most Valuable Player на NBA. Джейсън Кид, който преди малко извърши нарушение, е водещия подавач в днешния матч с 5 асистенции. Антуан Уокър от Бостън Селтикс сега донесе 2 точки на своя тим. Ник Ван Ексел. Наблюдавайте движенията на Ник Ван Ексел, няма как той да не направи нещо зрелищно. И Тим Дънкън, който като че ли мето още от сега можем да обявим за най-добрия новобранец на годината, едва ли някой друг ще може да му вземе титлата. Ето той взема сега и борбата под коша. Много силно напоследък играе и литовецът Зидруна Силгаускас. Това момче вчера стана най-добър играч на матча на новобранците, но все пак не може да стигне още класата на Тим Дънкън. Блестящ бърз пробив, завършен от Реджи Милър. 55 на 45 за изтока. Ник Ван Ексел. Пасът гърба към Дейвид Робинсън. Ето и паса на Антуан Уокър към Реджи Милър. Междувременно Дейвид Робинсън вкара първия заден удар и трима души напускат отбора на изтока. Клер Айс, Рик Смитс и Реджи Милър. На тяхно място Шон Кемп, Майкъл Джордан и Грант Хил. Ето сега вече ще стане наистина интересно. Нова интересна комбинация от съотборници. Дейвид Робинсън и Тим Дънкън. Кулите близнаци, както ги наричат. Тим Дънкън нещо уникално според специалистите. Единственият му проблем е, че се страхува от височина и поради което никой не очакваше, че ще посети Empire State Building тук в Ню Йорк. Антуан Уокър към Майкъл Джордан. Той се освободи от топката. Шон Кемп срещу Дейвид Робинсън, който му я отнема. Подава към Тим Дънкън. Бърза атака Ник Ван Ексел. Той изчаква малко. Изстрел от тройката. Неточен. Кемп. Кемп твърде много дриблира. Грант Хил към Джордан. 11-та точка в актива на Майкъл Джордан, който беше оставен напълно свободен и щеше да бъде обидно за него да изпусне от тази позиция. Джейсън Кид към Тим Дънкън. Тим Дънкън пазен от Антуан Уокър. Добре работи с тяло, виждате как се измъква. Опит за добавка на неговия съотборник Дейвид Робинсън, който е фаулиран. Второ лично нарушение на Шон Кемп. В този момент на 2 метра от нас Майкъл Джордан си говори с известния режисьор Спайк Ли. Двамата доволно се смеят. Въпреки че Спайк Ли е най-големия фен на Ню Йорк Никс и наистина е изключително предан на своя отбор, той е много голям приятел с повечето големи звезди от NBA. Дори беше един от малкото хора вчера, по време на така нареченото Two Bowl Competition, новото състезание в програмата на All-Star Weekend, когато цялата зала освиркваше гръмко Реджи Милър, той стана и демонстративно ръкопляска на Реджи, за да демонстрира, да покаже своето уважение. Антуан Уокър към Стив Смит. Това стана след като преди няколко години двамата за малко не се сбиха точно тук. Точно така, това беше тук и с Куъргарден, беше голям скандал. Джордан овладя тази топка, дава начало на бързата атака на изтока. Пас към Стив Смит.
И Стив Смит отново бележи. 62 точки при положение, че още не е свършило първото полувреме. Наистина изключително висока резултатност. А сега Шон Кемп великолепно пресече този пас към Майкъл Джордан. Джордан спасява топката. Стив Смит малко закъсня. С това Гери Пейтън успя да го владее. Ник Ван Ексел чудесно с лявата ръка завършва атаката на западните звезди. 51 на 62, 2 минути и 15 секунди до края на първото полувреме. Джордан с топката срещу него Кобе Брайант. Не може да спре Кобе Брайант Майкъл Джордан, колкото и да иска. Просто наистина трябва много още време да мине, за да достигне неговата класа. Ето сега, като че ли да опита някакъв отговор, той стреля. Не успя при стрелата, все пак поводя тази топка, бързо я подари на Антуан Уокър. Да, тъмън щях да кажа, че нещо хубаво е направил. Не успя. Стив Смит! Някъде от Таймс Скуер успява да отбележи Джордан в непознато амплоа като борец под коша. Минута и 20 секунди до края. 67 на 51, най-голямата разлика до този момент. 16 точки за отбора на изтока. Виждате от тройката 11-7 успеваемо за изтока, 7-0 за отбора на запада. Сега Шон Кемп не успява. Блокиран добре от Дейвид Робинсън. Тим Дънкън. Наистина, тези млади момчета може да не са много опитни, но поне правят уникални неща, които карат публиката тук в Madison Square Garden. Предполагам и в тези 190 страни по света, които гледат матча, да става на крака. Майкъл Джордан този път не успя. Брайант към Пейтън, Пейтън към Ник Ван Ексел. И за Ван Ексел не представлява трудност да отбележи. Намалява преднината на изтока на 11 точки, 30 секунди до края. 67 на 56, Антуан Уокър с топката. Опитва тройка, не успява. Коби Брайант взима борбата под коша. Намира Ник Ван Ексел. Гери Пейтън пресича. И топката излиза извън очертанията на игралното поле. Това е и края на първото полувреме. Докато гледат изпълнението на Ню Йорк Сити Денсърс, ще ви кажа, че за втори път в Madison Square Garden таблото угасна, затова ме накара да се забудя преди малко и да кажа, че това е края на полувремето. Всъщност имаме прекъсване за отбора на Запада, който ще владее топката в оставащите, може би, не повече от 10 секунди. За съжаление нямам пред себе си хронометър, с който да засичам точното време. Трябва изпълнението на Ню Йорк Сити Денсърс. Ще видите и няколко повторения отново. Антуан Уокър към Реджи Милър. Този пас зад гърба, който видяхте преди малко от друга гледна точка сега. Сега Тим Дънкън. Майкъл Джордан. 13 точки до този момент за... Това прекъсване е точно 17 секунди и 30 преди края на втория период от 12 минути в матча. И то е едно от задължителните прекъсвания, които се правят заради реклама. Трябва да ви кажа, че целият All-Star Weekend минава под едно единствено мото от гледна точка на бизнеса, и то е да повиши телевизионния си рейтинг, като конкурира успешно
телевизионния гигант ABC, който бълва с програма от зимните олимпийски игри в Нагано. На това са подчинени всичките усилия, дори и това, че в средата на почивката ще наблюдаваме най-интересното от мюзикълите на Бродуей в последните сезони. В оригинално изпълнение на музиканти и изпълнители от Бродуей. Секунда и 11 преди края на първото полувреме. Коби Брайант оформи крайния резултат 67 на 58 за отбора на изтока. А за да продължа това, което каза Методи преди малко, искам да кажа, че докато хората в NBA се чудят как да изпълнят желанията на всички компании, които искат да рекламират в NBA, хората в България се чудят как да не рекламират в такова гледано шоу. И докато тук е пълно с прекъсвания за реклами, доколкото ми е известно, поне така ми каза нашия режисьор Григор Николов, само 2 реклами има в днешното шоу, което вие гледате по националната телевизия. И имаме предварителните уверения, че до нас на коментаторския пулт по време на почивката ще се присъедини президента Петър Стоянов. Идва насам. Така, както обещахме преди малко, при нас на коментаторския пулт в зала Madison Square Garden се намира и президента господин Петър Стоянов. Добър вечер. Добър вечер. Как се чувства господин президент Съединените щати? Питайте ме най-напред как се чувствам тук в Madison Square Garden. Чувствам се прекрасно, защото през тези 2 часа мога да усетя атмосферата на голямата игра и искам да поздравя всички български фенове, които не спят толкова късно през нощта в България, за да следят вашия репортаж. Не ви ли липсва това, че няма истински състезателен елемент в този матч? Вие сте спортист човек. Честно да ви кажа, малко ми липсва, защото липсва голямата интрига. Това все пак и повече шоу, отколкото истинско състезание, но истински шанс е, че намерих тези 2 часа да мога да дойда тук, да видя това шоу на живо. В момента това са най-добрите артисти от Бродуей. Те изпълняват подборка от истинските хитове в театрите, които са съвсем близко, между другото, до Madison Square Garden. Ние ще ви оставим, уважаеми зрители, да се насладите на техните изпълнения.
И веднага след края им, които те ще бъдат около 7 минути, ще продължим от тук с разговора с президент Петър Стоянов. Абсолютно сам Дикембе Мутомбо, който е оставен и той безпрепятствено оцелва коша. Коби Брайант сега. Срещу него Тим Хардуей се опитва да направи нещо впечатляващо. Не успя кой знае какво да направи. Шекил също пропусна от наказателната линия. А баскетболистите от изтока се развихриха, но почнаха прекалено небрежно за играят. Коби Брайант и сега! Коби Брайант, наистина може би това момче е наследника на Майкъл Джордан. Меджик Джонсън стана на крака заедно с Джак Никълсън и го поощри, каза му още веднъж през Майкъл Джордан го направи. Всъщност точно това е стила, налаган от Меджик Джонсън в Лос Анджелес Лейкърс на 80-те години. Шоуто, купона непрекъснато да тече в залата. Но какво ли пък друго би могло да бъде присъщо на Холивуд, града, където шоу-бизнеса е най-силно развит. Коби Брайант продължава. Отново Меджик Джонсън на кракането го и на вашите екрани. Грант Хил сега връща с страхотна забивка. И още преди края на третата четвърт, 3 минути и половина преди края на третата четвърт, резултата е 95-81. Свидетели сме на едни от най-резултатните мачове в историята на двубоите на звездите от Националната баскетболна асоциация. Добавка на Дикембе Мутомбо. Така както със сигурност може да се каже, че разликата е 16 точки и е много трудно преодолима за западните звезди, така може да се прогнозира, че Коби Брайант върви към първия си приз MVP, но това ще се определи в последните 2 минути, когато шефовете на Националната баскетболна асоциация ще съберат мненията на журналистите, за да определят играчът на матча. Прекъсване сега за отбора на Западната конференция и няколко повторения на изпълненията на Коби Брайант. Ето и реакцията на Меджик Джонсън. Повторенията продължават.
Така, докато се наслаждавате на страхотния излет на нощен Нью-Йорк, ще ви кажа, че Коби Брайант е най-резултатният баскетболист до момента със своите 18 точки. Затова ви намекна и Методи преди малко, когато каза, че той върви към най-сериозен претендент за приза MVP, Most Valuable Player, най-стойностен играч в отбора. Но обикновено този приз се дава и на играч от отбора победител. Ето още един път на вашите екрани великия Мохамед Али. Така че ще видим, Майкъл Джордан продължава да бъде претендент за тази титла също. Въпреки че сега се намира на пейката. Лари Бърд, треньора на изтока за момент на нашите екрани. Гери Пейтън успява при опита си за стрелба от далечно разстояние и намалява разликата само на 11 точки, 97 на 86, 2 минути и 22 секунди остават до края на третата четвърт. Глен Райс, специалист в стрелбата от далечно разстояние, не успява този път. Вин Бейкър печели борбата под коша. И Еди Джонс, който влезе преди малко на мястото на Коби Брайант. Игра стопката преди малко, а сега Рик Смитс извършва нарушение срещу Дейвид Робинсън. Това е трето лично нарушение за холандеца. Миналия сезон по 7,6 средно на мач за Коби Брайант, този 17,9. Това е най-силното постижение сред резервите в Националната баскетболна асоциация на този етап. А както няколко пъти ви споменахме, Коби Брайант, колкото и чудно да звучи, е резерва в състава на Лос Анджелис Лейкърс. Въпреки това, при гласуването за първата петица в мача на звездите, той получи признанието на публиката. Тим Хардуей се опитва да атакува през Ник Ван Ексел. Ван Ексел го изтика към крайната линия и при комбинацията по-късно нарушение на Вин Бейкър. Ето го Коби Брайант отново и отново на вашите екрани, както и Майкъл Джордан в тяхно отсъствие. 11 точки преднина за изтока срещу запада. Преднината малко по-рано беше цели 17 точки. Рик Смитс, Реджи Милър и треньорът Лари Бърд са от един и същи клуб, Индиана. Това е само по себе си вече голямо признание за този провинциален клуб. Лари Бърд е един от трите играчи в историята на Националната баскетболна асоциация, които са избирани в 3 поредни години за най-ценни играчи на сезона. Останалите са Уил Чембърлейн и Бил Ръсел. От Индиана още са и всички помощни треньори на отбора на изтока. Рик Карлайл, Дик Хартер, масажиста, физиотерапевта Майк Сандърс е от Нью Йорк Никс. На практика преди началото на сезона Лари Бърд имаше предложение да остане в Бостън, но като помощник треньор. Той предпочете да поеме само отговорността и да работи с един значително с един състав, който има значително по-малък потенциал и натиск, обществения натиск срещу него, към него е по-малък. И въпреки това той направи чудеса с този тим на Индиана. В момента на първо място в източната конференция на NBA. Чудесен пробив на Ник Ван Ексел, 40 секунди преди края на третата четвърт. 101 на 90 за отбора на изтока. Глен Райс с топката. Не успява, Джейсън Уилямс също не успя да се докопа до нея. Ник Ван Ексел отново. И този път нищо. Само топка за отбора на западната конференция. Ник Ван Ексел в момента на вашите екрани. Дейвид Робинсън срещу Рик Смитс. Успява да се пребори за тази топка, но е фаулиран от Джейсън Уилямс. Играч с номер 55, ето го Дейвид Робинсън. Адмирала. Сега и повторение
на пробива на Ник Ван Ексел преди малко. Последни 17 секунди и половина в тази трета част от 48-я матч на звездите, който Българска национална телевизия пряко ви предава от Madison Square Garden. 10 точки преди нас отбора на изтока. 101 на 91 след втория сполучлив наказателен удар на Дейвид Робинсън. Тим Хардуей. Великолепно подаване към Глен Райс, който обаче беше париран чисто. И така след края на третата четвърт, 101 на 91 за отбора на изтока. И така купона в Madison Square Garden продължава с страшна сила. Горилата, талисмана на Phoenix Suns, забива от върха на Empire State Building. Бих казал, че това е един опит да ни напомнят за Кинг Конг. Общо взето, сполучлива аналогия. Това е начинът, по който наистина за публиката в залите на Националната баскетболна асоциация не остава начин да скучае по време на прекъсванията. Същите тези прекъсвания, в които 30 секунди рекламен спот струва от $300 000 нагоре. Всъщност може да се говори за цените на рекламното време единствено по сравнение, да кажем, с Супербол. Финалите на NBA, матча на звездите в NBA са едни от най-скъпите места за реклама. Само Супербол и въобще Националната футболна лига на САЩ може да се конкурира с NBA. NBA излезе на второ място по популярност в спортовете в Америка след американския футбол. А както знаете, това е един от спортовете с най-голяма популярност в света, с най-много членове в Международната федерация и естествено световното първенство по баскетбол в Гърция. Това лято ще допринесе още повече за популяризирането на играта, за нарастването на нейната известност. Естествено, не без участието на Dream Team 4, отбора на Съединените щати, който по всяка вероятност ще бъде стария нов световен шампион. Ръс Граник, заместник шефа на NBA, каза онзи ден на срещата с международните коментатори, че той се опасява до края на своя мандат през 2000-та година да не стане първия човек от NBA, шеф на USA баскетбол, който е загубил международна среща, но на мен ми се струва, че времето, в което играчите от Националната баскетболна асоциация ще бъдат надиграни от баскетболисти от друг край на света, е още далече. Преди да се включим на терена, бързам само да ви кажа, че само 4 от тези, които са в тази селекция, ще можете да наблюдавате тези от вас, които имат възможността да пътуват до Гърция на световното първенство през лятото
а именно Кевин Гарнет, Грант Хил, Гари Пейтън и Вин Бейкър от Сиатъл. Сега нещо, което пък показва защо и Еди Джонс от състава на Лос Анджелис Лейкърс беше включен, макар че бройката на играчите от този тим нарасна на 4. Рик Смит комбинира с Стив Смит от Атланта. Той изстрелва топката и придава една убийствена парабола. Вин Бейкър. Много добра игра в защита. Вин Бейкър не успя да отбележи и вече Стив Смит може да пробие. Предпочита да върне топката към Глен Райс, който е специалист в тези удари от за 3 точки. Стив Смит не успява при този удар. Еди Джонс към Девид Робинсън. И въпреки, че Реджи Милър се опита да хване Девид Робинсън за ръката, Адмирала заби и намалява преднината на играчите на източната конференция на 8 точки, 103 на 95. Стив Смит. Пазен от Ник Ван Ексел. И страхотна работа на Джейсън Уилямс, който видя, че къс шута на Стив Смит и игра с топката още преди тя да е докоснала ринга, за да я вкара в коша на западните звезди. Прекъсване. И 5 на 95 за отбора на източната конференция. Джейсън Уилямс в момента на вашите екрани. Джейсън Уилямс е играч на Ню Джерси. Той е на 29 години и има нещастието двете му сестри да починат от спин. Страхотна трагедия в неговото семейство. След като попадна в Националната баскетболна асоциация, той трябваше да смени 2 отбора, за да достигне до Ню Джерси. След като го сполетя това нещастие, той беше замесен и в един-два скандала в барове. И в началото му излезна имиджа на така наречените лоши момчета, към които обикновено причисляват Денис Родман, Чарлз Баркли. Но в крайна сметка той се превърна в опора и в лице на отбора на Ню Джерси, който върви изключително добре този сезон. И след гласуването на треньорите, той попадна в селекцията на резервите на изтока. Не случайно, любимец е на тази публика, която може да прескача реката Хъдсън и да гледа мачовете от NBA в залите на Ню Джерси и тук в Медисън Скуер Гарден. Залата, която на практика е и собственик на тима на Ню Йорк Никър Брокърс. Още няколко думи с Джейсън Уилямс. Джейсън Уилямс мина през много парипети преди да се утвърди въобще като титуляр. Той е роден тук в Ню Йорк и едва като играч на Ню Джерси Нетс успява да се наложи в Националната баскетболна асоциация. През времето, в което той прекара в Филаделфия, не успя да направи нищо. И сега обаче, след всички тези премеждия, които му се струпаха на главата, намери морални сили, за да бъде лидер, капитан на отбора на Ню Джерси Нетс, който през тази година с подкрепата и на изключителния новак Кит Ван Хорн е сред най-силните тимове в източната конференция. Видяхте преди малко изключителния принос на играчите на Лос Анджелис Лейкърс към отбора на Запада. 43 точки общо са отбелязали 4-мата баскетболисти на Лос Анджелис Лейкърс. Ето и статистиката, стрелбата през първото и второто полувреме. Методична постоянност за изтока 53 и 55%. Подобрение за играчите на запада през втората част. Видяхте също така, че 3 играчи на Лос Анджелес Лейкърс имат общо 17.
от борбите на отбора на Западната конференция. Стив Смит сега към Реджи Милър. Реджи Милър към Джейсън Уилямс. Джейсън Уилямс не успява, но там Рик Смитс е силен в борбата под коша. А в този момент сигнал за смяна и Майкъл Джордан се завръща на игрището от 9 минути и 27 секунди преди края. Майкъл Джордан до този момент има 17 точки с една по-малко от Коби Брайант. И може би в оставащите минути до края на срещата ще се опита да стане MVP, най-добър играч в матча на звездите в Националната баскетболна асоциация. На това може да попречи само Джордж Карл, треньорът на Запада, като пусне много скоростно в игра Коби Брайант. Това обаче ще означава, че едновременно на игрището ще има трима състезатели от един и същи клуб. Ник Ван Ексел и Еди Джонс вече са в игрището от Лос Анджелис Лейкърс. Мич Ричмънд попрекали с тази стрелба Мич Ричмънд. Майкъл Джордан. Антуан Уолкър изпусна топката, сякаш Джордан му подаде сапуна, не топка. И въздушния започна своята ария. Изпреварвайки по резултатност в този момент с 2 точки Коби Брайант. Ето и повторение на тройката на Майкъл Джордан. През това време се извърши смяна в отбора на Запада. В игра Джейсън Кид на мястото на Мич Ричмънд. На този етап прогнозите на Джордж Карл, че неговият отбор е по-добре съставен, не се сбъдват. И това главно се дължи на факта, че в този стил на игра на надстрелване домакините, тъй като източните звезди се водят домакини, имат преимущество както в стрелбата за 2 точки, така особено очевидно и в стрелбата от тройката. За малко една пионерска грешка, да станем свидетели. Асистенция на Майкъл Джордан и тройка на Реджи Милър. 20 точки преднина за изтока, 7 минути и 50 секунди до края на матча. Като че ли всичко вече е решено в днешната среща, но купона шоуто продължава. Реджи Милър, когато вкара този кош, първото, което направи, беше да се обърне. Той се обърна на практика към нашето коментаторско място и тъмън си помислих, че към нас двамата се обръща. Но всъщност той се обърна към известния режисьор Спайк Ли, с който водят отдавна една битка за забавление на публиката с размяна на реплики. Тя наистина беше много сложна преди няколко сезона, когато в финала на източната конференция един срещу друг се бяха изправили Ню Йорк и Индиана. Тогава Спайк Ли, запален почитател на Ню Йорк, влезе в игрището. Жалко, че това не се получи. Наистина страхотно нещо направиха Ник Ван Ексел и Еди Джонс. Сега ще го видите на забавено повторение. Пас на Ник Ван Ексел, алейуп, високо над нивото на коша. И Еди Джонс просто не успя да се докопа до топката, беше фаулиран и сега изпълнява 2 наказателни удара. 7 минути и 18 секунди до края на тази четвърта част и вероятно горе-долу толкова, докато разберем кой ще бъде най-ценен играч на матча. За сега цифрите са в полза на Майкъл Джордан, а настроението, както го усещам, сред звездите от шоу-бизнеса и сред големите баскетболни имена около терена, тези симпатии накланят в полза на младока Коби Брайант. Джордан с топката. Джордан се измъква по най-финния начин от
Джейсън Кит и след това класически завърши. Мето, аз не знам какво си мислят звездите от шоу бизнеса, но Майкъл Джордан доказва със всяко едно свое докосване до топката, че е най-големият баскетболист и заслужава изцяло наградата за най-добър играч в днешния двубой. Виждате, той не само вкарва, подава непрекъснато, жалко, че сега Реджи Милър изпусна. Това си беше една класическа асистенция. Еди Джонс сега изпуска Вин Бейкър, прави нарушение и сега е наказан с чадър от Рик Смитс, заради това, че изпуска си отборника му Реджи Милър. Джордан към Рик Смитс. Хубав пас на Рик Смитс зад гърба към Джейсън Уилямс. Великолепно забиване. Раздвижи се публиката, раздвижиха се страстите. Почти 6 минути до края на четвъртата част, 48-я матч на звездите. Вижте и това забавено повторение. Паса на Рик Смит зад гърба и бинго! Изключително забиване, изключителна комбинация. И цялата пейка на отбора на източната конференция е на крака. Ето го и Майкъл Джордан. Сега публиката аплодира кмета на Ню Йорк под музиката на известното парче Ню Йорк, Ню Йорк, когато диктора специално представи и за разлика от премиера на Франция, на предишната голяма проява на NBA, Макдоналдс, турнира Макдоналдс в Париж, когато публиката освирка премиера си, сега по много интересен начин тук кметът Джулиани беше посрещнат с ръкопляскания. Между другото, той откри звездния уикенд в четвъртък. Звездния уикенд, това е почивката в средата на сезона на професионалистите, които играят 82 матча от октомври до април. Първите 8 в двете групи Изток и Запад продължават в матчове на пряко отстраняване, които се наричат плейофи. Преди 48 години се решава, че единственият начин всички клубове да съберат на едно място звездите си и публиката да има един единствен шанс да зърне най-добрите играчи в Националната баскетболна асоциация, събрани заедно, това е провеждането на такъв матч. Матч на звездите. Чрез него лигата, която в този момент прохожда и още няма добра публичност, на каквато се радва днес. Още повече, че по това време и телевизията не е придобила днешните си измерения, решава естествено да се възползва от тази възможност. Наистина до тогава няма дрим тимове, няма начин да се съберат на едно място най-големите и тази традиция води началото си от тогава. Тя, както ни увери Разграник, заместник шефа на Националната баскетболна асоциация, ще продължи, защото това наистина е начин, по който лигата изразява лоялността си към зрителите. Зрителите, които носят истинския и успех. Първият матч на звездите се играе в легендарната зала Бостън Гарден, която вече не съществува. И тогава за MVP е избран играча на Бостън Селтикс Ед Макули, който днес е член на залата на славата. И така, 5 минути и 59 секунди остават до 48-я матч на звездите в Националната баскетболна асоциация. Майкъл Джордан е на път да стане най-добър играч в този двубой, в който неговият тим отбора на изтока води с 119 на 96. Да, той наистина е на път да стане, тъй като и след това прекъсване Джордж Карл не намери за основателно да пусне в петорката на западняците Кобе Брайант. Не знам. Освен всичко друго, Майкъл Джордан води при хората с най-много завършващи подавания. Той има 7 асистенции срещу 5 на Джейсън Кит. Така че наистина игровите му показатели са изключително добри тази вечер. Ето сега открадна и този пас. Тръгва напред с топката. И ще подаде сигурно. Не подава. Рик Смит предпочета атака с лявата ръка. Антуан Уокър поправи пропуснатото с космическа забивка.
Еди Джонс се опитва да направи загубата на Запада малко по-поносима. 25 точки продължава да е преднината на отбора на източната конференция. 5 минути преди края. Изключителен пас на Джордан към Реджи Милър. 22 точки, 8 асистенции, 3 откраднати топки и само 2 грешки за Майкъл Джордан в 28 минути, в които се намира на терена. Косвено доказателство за това, че Джордан върви към ново избиране за MVP е и факта, че току-що залата напусна Меджик Джонсън. Както знаете, той е легенда в тима на Лос Анджелис Лейкърс. И ако той прогнозира вътрешно, че възпитаник на този клуб ще стане MVP, едва ли би си тръгнал толкова рано от залата. Антуан Уолкър, да. Той толкова рядко докосва топката, че ние двамата се изненадахме, може би, че е хванал. Все пак заби преди малко много добре. Еди Джонс сега показва класическия си дрибъл. Подава на Ник Ван Ексел, който пробива, е фаулиран от Реджи Милър. 3 смени ще бъдат извършени сега. 2 в отбора на изтока и 1 в отбора на запада. Шон Кемп и Грант Хил се връщат в игра на мястото на Рик Смитс и Джейсън Уилямс. А на мястото на Вин Бейкър в игра влезе Кевин Гарнет. Ето и компютърната страница на WNBA, женската баскетболна асоциация, чрез която тези от вас, които са абонати на интернет, могат да контактуват с най-добрите баскетболистки в света. Знаете, и NBA и WNBA имат свои компютърни страници. Тук в прес-центъра в Madison Square Garden има и специална зала на NBA.com с 3 големи компютъра, където всички журналисти могат да се заровят в световната паяжина. Грант Хил. Шон Кемп заби. Двамата влязоха току-що, за да взривят публиката. 3 минути и половина до края. Кевин Гарнет. Страхувам се, че избирането на Майкъл Джордан за MVP е лошо предзнаменование, Камене. Искаш да кажеш, че Майкъл Джордан ще спре кариерата си след тази година или просто младите играчи още имат много какво да правят, за да го заместят? Страхувам се, че това наистина може би означава, че има хора, които наистина вярват, че Майкъл Джордан без капка съмнение заявява неколкократно в края на този сезон, той няма да играе вече в Чикаго, ако там не оставят да продължи да работи треньора Фил Джексън. Говоря обаче за шефовете от NBA, които наистина може би осъзнават, че това е последна възможност да короноват въздушния, да прибавят една от поредните му титли в досието му на голям шампион. Независимо от това дали ще прекрати кариерата си или Майкъл Джордан ще си остане краля на баскетбола поне до края на столетието. Сега ще ви кажа какво направи той днес, какви постижения подобри с тези 23 точки, които има до момента. Без съмнение той остава рекордьор по резултатност в цялата история на мачовете на звездите. А също така ще стане и трети в общата листа на хората, отбелязали най-много точки в мачовете на звездите. Ще измести Боб Пети от това място. Пред него остават само Оскар Робъртсън и Карим Абдул-Джабар. Но Карим Абдул-Джабар е човек, който има най-много участие в мача на звездите и изключително продължителна баскетболна кариера. Той завърши кариерата си на 40 години. Все пак медиите бяха пълни с вероятности за това, че Майкъл Джордан може да продължи кариерата си на треньор след края на този сезон. Много често името му споменаха за евентуално преместване тук в Ню Йорк. Ню Йорк не е печелил титла от 1973 година насам.
А Ню Йорк, както сами се уверявате, е наистина това, което го нарече и Майкъл Джордан, мека на баскетбола, Тадж Махал на баскетбола, ако щете. При всички положения за нас е от значение, че... Здравейте! Ето ни нас двамата с Методи. Тук в Madison Square Garden, извинявай, Мето, че да прекъснах. 28 телевизионни компании имат представители тук в Madison Square Garden и за наша голяма гордост Българската национална телевизия е една от тях. Да, Българската национална телевизия наистина може би дава последен шанс на многото любители на баскетбола да наблюдават на живо въздушния в матч на звездите. Наистина, истината е, че едва ли съпругата му ще го остави да напусне Чикаго. Чикаго, където е неговия бизнес, където всичко е свързано с Майкъл Джордан, за да се премести в края на кариерата си в Ню Йорк. Тази вероятност на мен ми изглежда все по-малко вероятна. Ето и сравнението между кандидатите за MVP, Коби Брайант и Майкъл Джордан. 22 точки за Джордан, 18 за Коби Брайант. Майкъл Джордан, човек, който превърна Чикаго от града на Ал Капоне в града на Чикаго Булс, на Майкъл Джордан и на баскетбола. Града на ветровете, вятърния град, ползващ се с репутация на център на мафията. Сега вече е световен център на баскетбола. Отбора на Чикаго Булс е първи в продажбите на своите екипи и рекламни продукти. А Майкъл Джордан, естествено, най-скъпо платеният играч от колективен спорт в света със своите повече от 33 милиона долара годишно. През далечната 1985 година той беше избран за новак номер 1 в лигата, след като 2 години по-рано го бяха селекционирали под номер 3, забележете. Само една поправка, една година по-рано, 84-та година, веднага след Олимпиадата в Лос-Анджелес, където той заедно с Пат Юинг и още други сегашни звезди в Националната баскетболна асоциация спечели първата си олимпийска шампионска титла, още като студент в университета в Северна Каролина. Тим Дънкън сега спечели борбата под коша. Минута и 55 секунди до края на матча. Кевин Гарнет се опитва да отбележи и успява 128 на 108, 20 точки преднина за отбора на източната конференция, чието състезател Стив Смит с номер 8 в момента владее топката. Пазен от Еди Джонс. Беше оставен сега абсолютно сам. Пробва стрелба от зоната за 3 точки и не успява. Но топка за западната конференция. Още няколко смени. Реджи Милър напуска игра. Негово място Глен Райс. Майкъл Джордан също напуска. Негово място Тим Хардауей. Под бурните аплодисменти на публиката в Madison Square Garden. Залата, в която той играе изключително добре. Винаги, когато се появи, една от най-любимите зали за Майкъл Джордан след Юнайтед Център в Чикаго. 18 точки е предината на изтока. Вече 16 след коша на Еди Джонс. Глен Райс сега опитва да отбележи, не успява. Стив Смит поправя погрешната му стрелба с борба под коша в нападение и добавка. Еди Джонс към Тим Дънкън. Дали пък няма да опита Тим Дънкън тройка? Да. Нещо неприсъщо за централен нападател, но беше близко. Сега Шон Кемп, пазен от Тим Дънкън. Извади топката навън към Глен Райс, който бележи от далечно разстояние. 133 на 112, последни секунди на срещата. Ник Ван Ексел не успява. Еди Джонс все пак успява да се добере до топката след случая борба под коша. Еди Джонс. 35 секунди до края. Отново на успешна стрела. Шон Кемп. Пресечен беше неговия пас от Кевин Гарнет, който лошо хвърли топката за алей-уп на Еди Джонс. Ник Ван Ексел. Съвсем логично матчът върви към 31-та победа на изтока срещу запада в сблъсъка на звездите. 14 секунди, малко повече от 14 секунди до сирената. И това ще е успех за Лари Бърд
Лари Бърд, който записва първото си голямо постижение като треньор. Победа в мача на звездите. Джордж Карл е куцозлия за Запада. Това е третото му участие като треньор на Запада. 3 загуби за него и за Запада. 135 на 114. Това е крайният резултат. Очаква се да разберем кой ще бъде избран за MVP. Мисля, че не е нужно да ви казваме кой ще бъде той. Той е в момента на вашите екрани. Майкъл Джордан. Аз искам, уважаеми зрители, да ви кажа, че освен Методи Маченко и Камен Алипиев, в залата има още двама български журналисти, Ефрем Ефремов и Ивайло Герчев, наши колеги. Ефрем Ефремов от факултета по журналистика, Ивайло Герчев от Националното радио. С нас е и победител в конкурса на Вестник 7 дни спорт за моя отбор в NBA. Мето, представи Наско. Да, с нас наистина е Атанас Иванов, който спечели конкурса, проведен от 7 дни спорт, моят отбор в NBA. Един конкурс, в който получихме повече от 4000 талона и Наско Иванов спечели голямата награда, а именно присъствие на матча на звездите. Наско, може би в Плевен сега те слушат приятели и роднини. Какво ще им кажеш? Не само ме слушат, но предполагам, че ме гледат. Завиждайте ми много. Аз не мога да си кажа трите имена в момента. Тук е толкова хубаво, че просто не знам какво да кажа. Само много благодаря на господин Методи Манченко и на целия екип на Вестник 7 дни спорта, които направиха възможно това нещо тук. Просто не знам какво да кажа друго. Обичам всички мои приятели, майка ми най-вече, да жива и здрава, всички да живеете, просто радвайте се, това е супер спектакъл, не мога да ви опиша какво е тук, просто реве ми се от радост. Наско, разбрахме какви чувства изпитваш. Благодаря ти за включването. Моля. Сега е ред да присъстваме на церемонията по обявяването на MVP, най-полезен играч. Би трябвало шефът на лигата Дейвид Стърн, който се срещна с президента Стоянов, както това разбрахте малко по-рано от нашето предаване, преди началото на матча. Би трябвало той да поздрави Майкъл. Това е традиционна церемония, която се предава от NBC и звездата на NBC Ахмад Рашад там е в центъра сега с микрофон в ръка. Ахмад Рашад, който е най-известният спортен репортер на NBC и водещ на шоуто NBA Side Stuff, най-доброто шоу посветено на NBA в всички телевизионни компании в Америка. Обичан адски много от всички състезатели. Ахмад Рашад е бивш състезател по американски футбол, ранинг бек на Миннесота Вайкингс и дори шампион в Националната футболна лига. Може би сега е момента да прочетем някои от големите постижения на Майкъл Джордан. Както ви казах, по-скоро новак на годината през 1985 година. От 1987 до 1997 шампион сред стрелците. Но да чуем как микрофона на Дейвид Стърн направи яка микрофония. Тези от вас, които издържаха този голям маратон, това голямо зрелище, наистина представя звездата на звездите тази вечер. Човек, който наистина заслужи да бъде най-добър играч в мача на звездите на 1998 година. Майкъл Джордан, най-добрият играч в NBA. Един от 50-те най-велики баскетболисти в Националната баскетболна асоциация. Това е шефа на Макдоналдс, генералният спонсор на кампанията по гласуване за най-добър играч въобще за матча на звездите. Простете, знаете, всяка година се гласува в специални урни. Той представя наградата за MVP на Майкъл Джордан и му благодари за всичко, което той прави в страната за баскетбола.
И естествено завърши с думите: Майкъл, ние те обичаме и те поздравяваме. Уважаеми зрители, може би доста грешки направих тук последните 1-2 минути, но и аз като Наско, предполагам и като Методи, се чувствам на върха днес тази вечер, защото просто не може нещо изключително един човек да види мечтите си живи. Трудно ми е да ви преведа какво точно каза Майкъл Джордан, тъй като шума в залата е много силен и не се чува. Поне аз не чувам той какво точно каза, но... Това, което аз чух, извинявай, Мето, е, че Майкъл каза, че с удоволствие винаги се връща тук и се надява някой ден по някакъв начин да се върне отново. Той печели за трети път званието MVP след 88 и 96 година. През 88 година той спечели и конкурса за забивки, който тази година не се проведе. С това може би Майкъл Джордан казва официално с Богом на зрителите в Madison Square Garden, а за сега и на зрителите на Българска национална телевизия. С Богом, или по-скоро довиждане от Madison Square Garden, ви казваме и ние, Методи Манченко и Камен Алипиев, които имахме изключителното, невероятното удоволствие да присъстваме на живо на 48-я матч на звездите в Националната баскетболна асоциация. Уважаеми зрители, благодаря ви, че останахте с канала 1 на Българската национална телевизия, въпреки ранните сутрешни часове. И знаете, че утре шефовете ви няма да се сърдат, ако закъснеете за работа, защото и те са гледали матча на звездите. И от мен Методи Манченко, както и от Атанас Иванов, победителя в конкурса на 7 дни за моят отбор в NBA, щастливецът, който присъства тук. Довиждане!